въпроси във връзка с програмата за честванията на 65-годишнината от дипломатическите отношения между двете страни. Тя ще ни представи една изключително интересна тема, която е свързана с Монголия. Здравейте, казвам се Таня Свечникова и благодарение на Люси имам възможност трети път да участвам в тибетски семинар. Предишните два пъти съм говорила за Тибет, поради включването на тема Монголия тази година в семинара. Направих една тема за един много интересен монголски лама от Гоби. For our guest, my talk will be about an extraordinary lama from Gobi, 19th century Nyingma school lama, called the Lord of Gobi. Темата ми е наследството на Данзан Равжан, интелектуалец на 19, монголски интелектуалец на 19 век. Дългоден Данзан Равжан, роден в 1803 година, починал в 1856 година, е един от най-големите и най-необичайни интелектуалци, една от най-влиятелните фигури в съвременната монголска история, добре познат в собствената си страна, но почти неизвестен в чужбина. Един от най-креативните, пъстри и загадъчни герои в монголската култура, завършен художник, велик поет, талантлив композитор, реформатор, учен, астроном, архитект, драматург, лингвист, пътешественик, владеещ бойни изкуства, лечител, уредник на музеи, педагог, отличен разказвач и буддистки тантра учител в Гоби, основател на 11 институции и манастири на територията на Гоби, известен преди всичко със своята поезия, но също и с предсказанията си, трактатите по медицина, философия и астрология. Той прекарва месеци в молитва и творческа самота в пещери или в специалната си юрта, която, за да не се нарушава концентрацията му, е построена без врата. В други случаи той е сбухлив, пиян хапунджия, организатор и участник в диви оргии. А той е бил добре известен с любовта си към двете. Той често споменавал за екстаза, който преживява с любовниците си и двете си съпруги. Еротичните рисунки на Равжан, които я правят с помощта на живи модели, често изобразяват мъже и жени да се къпат голи заедно и докосвайки се. Той е уважавал жените и е правил любов с много. Остава известен в монголската история и с това, че разрешава на ламите да се женят и да имат деца, предизвикано от намаляващото население на страната по това време. Разрешава на мъжете и жените да се молят заедно в храма. Въпреки съветите на висшестоящите си, той дава на жените равни права и смислени роли по време на буддистските церемонии. Има си технологии, които да се запазва от влага, от ръща. Може да си представите каква енергия е вложена това наследство да бъде донесено до наши дни. Показвам, за съжаление, голяма част от съндъките са били унищожени, но 64 съндъка са закопани, част от тях са извадени и са покупани с решан. Там е построена голяма ступа, позволих си да сложа фотосите в един слайд, да можах да ги обхвана в подходяща презентация. Благодаря ви за вниманието. Много, Таня, изключително интересна личност. Благодаря за това прекрасно представяне. Сега ще поканя много Мария, благодарение на която Геша Корден е след нас, тибетски учител от школата Бон. Една кратка биографична анотация за Лама Корден. Геша Корден Лундов Гялцен е роден в източен Тибет в областта Камчо през 1976 година. Още като малък става монах в манастира Пансанг на Юндролбон. Получава посвещение Цокчен от Дракши Тогден на Ринпоче, пряк наследник на приемствената линия на Шарцен Таши Гялцен. Големият дзогжен учител постигнал Тяло Дага през 1935 година. Взема и дзогчен посвещение от Тогден Шерап Кунцок, Тогден Цултрим Даба и Пала Даба Гялцен. През 1993 година има възможност да замине за Индия
където е приет в манастира Менри, един от основния манастир на Юндрумбон, и става ученик на негово светейшество Менри Трицин Ринпоче, абат на манастира и по традиция глава на Юндрумбон, както и на Йонцин Тензин Намнак Ринпоче, главен учител в Юндрумбон, както и на Понуап Трин Ленима, главен учител в манастира във Франция. И сега имаме удоволствието той да приеме на наша покана, за да бъде тук при нас. Едва 6 дни ще бъде. Това е първия му ден, пристигна днес след обед и веднага дойде на семинара. Утре ще има лекция от 6:30 и следващите 4 дни ще се проведат 2 семинара. Да, ето тук е плакатчето, ако някой му е интересно, от Зорчен учения в София. Първия семинар е посветен на цикъла Акрит, който е един от 4-те цикъла от Зорчен учения в Бон, в Юндрумбон. А втория семинар е посветен на Дзогчен йога от традицията Юндрумбон. И може би Гешела ще иска да ни каже няколко думи. И to present the seminars that we will lead here. Good evening, everybody. First of all, I would like to say thank you very much. This wonderful organized and support for Tibetan culture, Tibetan religions. Yeah, I'm really happy for that. So that's why I want to say thank you very much. Искам да благодаря много за това великолепно организирано събитие, което поддържа тибетската култура, и за това благодаря отново. Yes, of course. This is first time for me in Sofia. So I'm very happy to be here. When I came to in the airplane, which I saw through the video, the snow mountain. I was so in love with snow mountain, and also my mind is already fled to Tibet. Пристигнах, за първ път съм тук в София и едно хубаво преживяване беше, когато идвах в самолета, преди да кацна днес, да видя тази красива заснежена планина, която ми напомня за родните планини в Тибет. Actually, my English is not good, not enough. Yes, I'm talking, you know. Казах, че действително с английски не е много добър. Аз го разбирам. So I hope you will understand me. Надявам се да ме разбирате. But I don't have very much have to say because unfortunately I didn't get to prepare this meeting, especially this meeting. So that's why first of all I'm saying sorry. Не съм приготвил нещо специално за тази среща, съжалявам за това. Okay, then after that, let me introduce a little bit because since 3 weeks I was really hard affecting with cold. Still not getting better. Бях доста болен, все още се оправям в момента. So about me, as Maria taught, it's quite clear, I hope. So also I want to say something about me. I think it's relationship with spiritual. Искам да кажа още нещо за себе си, въпреки че Мария доста ясно прочете биографията ми, но това във връзка вече с духовното измерение, това, което ще кажа. Okay, I was born in Tibet. We have 3 parts in Tibet. It's called Kam, Amdo, Vita. Аз съм роден в Тибет, в една от 3-те части, специално в Ком, Кам, другите 2 са Амдо и Уца.
Actually, we have same language, but when you go to East Tibet, come Kansai from Amdo people, they don't understand each other. Всъщност езика ни е еднакъв, но ако някой там дойде в Кам, няма да се разбере. Because of accents, Много Yes. акцент, много наречи. dialect language, you know. So that's why it's quite hard to understand each other. Много трудно да се разбираме помежду си. Sometimes my friend, when they meet each other, first they speak Chinese. Actually, they are Tibetan, you know. They are Tibetan, but they don't understand each other. But this time, they are big change because of television. Because everybody see television, in the television program, they have a lot of different from part of regions. They are always talking, you know. So that's why this time, especially young people, they understand very well each other. Казах, по принцип, ако с някой приятел се срещне, може да си говорим да не се разбираме, но сега благодарение на влиянието на телевизията, която се предават на различните диалекти и наречия тибетските, младите хора свикват и вече наистина има едно разбиране между тях. I was trying to find the place to learn Dharma Аз се опитвах да намеря място, където For уча few- Дарма for a few years, за така няколко години especially in my area. и най-вече в моя район търся, But unfortunately, I didn't find it. но не намерих. Then Тогава one my uncle who lives in India, един от моите чичовци, който живее в Индия, he came back to Tibet той се to visit върна us. на гости да ни гостува в Тибет He says, и каза, if you want to be monk, ако искаш да бъдеш монах, you have to educate. трябва да бъдеш възпитан, Without- да учиш. Without education about Dharma, Без учение за Дарма there is nothing sense. There is няма nothing смисъл. sense about monk. Няма смисъл да бъдеш монах. Then I realized И тогава аз разбрах, that's good. че това е добре. But Ало, the question is, въпросът, how to get India? как да стигна до Индия? That's a big question, you know. Това е голям въпрос. For me, it's not easy. Не беше лесно за мен специално. Then I asked around people how to get in India. Започнах да разпитвам хората как да стигна до Индия. That says you have to ask И some те ми people who knows казаха, where. трябва да питаш някой, който But I don't know познаваш who там. knows. Who knows? Аз обаче не знаех кой знае как се стига до Индия. In my country, there's some small village. These village people, they never go out of this В village. моята провинция, където живея, хората си живеят в селата и никой не си излиза от селата. Изобщо няма Nobody представа knows. как да се ходи на други места. Никой не знае. Then finally, I asked again my uncle Не, трябва да питах чичо си. because he knows where. Защото He lives in India. той живееше No. в Индия и знаеш. First he gave me idea how to get have to go educate for. Първо той ми даде идеята, че трябва да отида в Индия. But he didn't tell me detail how to get India Обаче не ми беше казал как да стигна до там. because he's afraid. Защото той беше притеснен. He says, I can't help you. I cannot help you. Аз не мога But да ти better to go помогна. there. Но по-добре да отидеш в Индия. Yes. Then finally, Най-накрая, I hear from someone that says, от някой чух да Oh. казва, if you want to go India, ако искаш да отидеш в Индия, first you have to go първо трябва да отидеш Monkey. Because до Кайлаш, snow mountain India. до снежната We част call на snow Индия. mountain India. So sometimes we call Monkey. So this is До Кайлаш, holy да, place. който е свещено място за нас. Every Tibetan people, за they тибетците. they believe very much. Yeah. They're all Много, every time they're coming to there for pilgrimage. че всеки път, когато отидат на поклонение там, Yes, we call this Monkey. It's very far from my side. е добре, обаче Кайлаш е далеч от там, където аз живея. So finally I went to there. Все пак накрая отидох So from that,
we escaped to India. И избягахме през това място в Индия. Оттам избягахме в Индия. Then, through Himalaya През Хималаите, and Nepali and India. през Непал, Nepal. Непал и в Индия. Yes. Then I lived in a monastery of we call Shemla Monastery, Първо заживях в Yeah, Шерма, one big monastery манастира Шерма, Ungamo. който е голям юнгромбонски манастир. I lived there for 15 years. Там живях, за 15 15 години живях там. 15 years. Learn about Buddhist philosophy, Учих And буддийска философия every Tibetan cultures. и всичките, целият корпус от текстове. Yeah. Корпус. Then И in тогава, 2008, I finished my study philosophy. Actually, I want to go back to Tibet. I never object to coming in West. опитах се, след като завърших обучението